какво става, хора? Аз съм Тото Геймър, до мен е Гопе Геймър. Здравейте. Има странични шумове и то много, защото сме в автобус и пътуваме за училище. Сега имаме малка изненада, ама нещо не иска ми зареди. Баш шумовете има са. Гледай, човек. Гледай. Бас. Готово. Да. Ай, отваряй. Първо фри, после крон, после джам. Добре. Отдел. Фризче си все пак това. Е, това е епика. А, не, 6 кукрадера. Добре. Аз ще играя с трифекта. Дано тук да има. Голем. Голем. Трети левел. Правя трети левел. 26 мускетирс. Дей. Добре. 229 Ice Spirit. Супер. Уизард 7 левел. Големо много направя трети баци. Така, това са ми купите. 26 седма съм, защото падах. Мислех да правя Road to Arena 8, ама не ми се получи нещо. Защото исках да отварям микрон чест. 2 дена подред ми е фриската баци, гледай. Знаеш колко ме е яд. И добре, хора, това ще бъде всичко този клип. Ако ви е харесал, може да харесате самия видеоклип. Ако искате още чест опенинг, може да се абонирате за мен, както и на Гопе Геймър му се падне Super Magical Chest, който го отваряхме, аз и той, и му спечелих принцеска баца. Да, баца. Добре, хора, аз съм Тото Геймър и